В детската градина е въведено вероучение, което запознава подрастващите с религиозните обичаи. Задачата ни е да направим един приятен ден за децата, едно забавление и всъщност да разберат каква е причината днес на Велики четвъртък да боядисваме яйца. В детското заведение, което от есента обединява две целодневни градини от кварталите Строител и Балик, има малчугани от различни етноси. И решихме този обичай някак да ги сплоти, да им покаже каква е традицията. Хем да ги направи щастливи, да се научат и те нещичко да свършат със своите ръчички. Децата посрещнаха с изключителен ентусиазъм възможността сами да боядисат великденски яйца. Това е моето яйце, много се радвам да участвам в този празник. След труда и уменията, които децата вложиха в багренето на великденските яйца, ги очакваха изненади и лакомства. Фирма Свет. Продажба и сервиз на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 38 45 21.